Когато луната изплува. Зимната нощ топли бутуши обува и в смълчание лес безпощадно нахлува. Малко сиво връбче сред премръзнали клони нощува, пухеста топчеца слънчеви ласки сънува. Над голите хълмове буйният вятър лудува и следен дъх небето целува. Вилнее на воля в небосвода смразен, монотонно припява свой зимен рефрен. Прегладнелите вълци вият нейде в полето, заскрежени муцуни устремили в небето. А зветите премигват, дружелюбни, но неми, сякаш тихичко казват, всичко си има собствен резон, сега е зимен сезон. Снежни човеци луди танци танцуват, във вихъра леден своя празник празнуват. Уж е красиво, но и малко е тъжно, когато луната изплува.